какво е чувството да си на 30? Това е много интересен въпрос. Обият ли чувството е също. същото? Бе. Аз, аз, съм 4 дни по-стар от преди 4 дни. Не съм, не съм фундаментално по-стар. А и аз съм много млад човек, по принцип. Аз съм паза детето в себе си много. Обаче, чувството съм 30 е добре. Сега ще ви обясни защо. Станах на 20 години. Повечето хора на 20 години бяха тука. Нали така? Аз бях тука. Защото такива бяха обстоятелствата в живота ми. Без значение от а, какво семейство идваш. Без значение от каквото иде. 20-те ми години бяха толкова продуктивни, че сега се чувствам сякаш съм наравно с повечето хора или даже по някакъв начин съм, съм а, направил повече неща. И това ме кара да се чувствам добре. Защото това вродено предимство, което хората са го имали пред мен, като, като, като знания, като възможности, като контакти, цялата работа, която свърших през последните 10 години, го навакса. И, и, и сега се чувствам много по-добре, отколкото като се чувствах на 20. Научих страшно много неща. Заобиколих се с много прекрасни хора, които ме научиха на страшно много неща. И се чувствам много добре. Научих много важни уроци, много горчиви уроци, много скъпи уроци, които дойдоха на висока цена. През 20-те си години правих бизнеси, палирах ги, продавах ги, създавах марка, градях името си. И, гледайки назад се чувствам добре от начина по който прекарах 20-те си години. <къх> чувствам ги като продуктивни. И сега, влизайки в 30-те си години, ако съм жив и здрав съм толкова по-мотивиран, толкова по-дисциплиниран, толкова по-наясно с нещата, които искам да постигна и как да ги постигна, че се чувствам много добре.